Изненадай любимият за Свети Валентин с тези здравословни сърца с малинов пълнеж. А освен това са богати на колаген и протеин. Ще ти трябват 120 грама овесено брашно и 80 грама какао. Разбъркваш ги и добавяш 160 грама тахан по избор, 2 супени лъжици мед и 2 чайни лъжички кокосово масло. Добави щипка сол и разбъркай, докато не се получи твърдо тесто. От тестото оформи 5 броя топки. Всяка една от топките притисни с дъното на чаша, за да се получи плоска и кръгла форма. За малиновият пълнеж използвам колагеново барче на Rise Up с 6 грама колаген и 30% протеин. Освен него, с помощта на вилица намачквам и шепа малини. В средата на оформеното тесто поставям 2 парченца от колагеновото барче, както и няколко лъжички малини. Затварям с още едно парче от тестото и притискам ъглите. Изрязвам с помощта на метална форма сърце. Получават се 5 броя сърца, които гарнирам с черен шоколад и захарна окраса.